Разговаряме с Димитър Костов, председател на Зоналния съвет на БФС в Бургас. Господин Костов, продължават бурните събития около Българския футболен съюз. Като цяло мнението ви за това, което се случва в последните няколко дни? Първо да ви коригирам, председател съм на областния съвет. Да, на област Бургас. Ами, какво да ви кажа? Предпочитам да говоря не като областен председател на футболния съюз, а като един обикновен гражданин, като човек, който е отгледал деца, възпитал деца и с дългогодишен стаж професионален, единствено и само с хора, от най-доброто, от децата до хората от андърграунда. Цял живот съм се занимавал с хора и смятам, че познавам добре тяхната психика и поведение. Ако визирате това, което се случи пред сградата на футболния съюз в София, трябва да ви кажа, че такова нещо не бях виждал никога в живота си. Озлобени малки деца, надъхани от дали треньори, дали други хора, нямам представа, но едно такова поведение не е пристойно. Тук всеки един родител, всеки един треньор, всеки един човек, който милее за спорта, би трябвало да се зададе въпроса какво правят тези деца там. Да, нека да има опозиция, няма лошо, нека да има протести, но нека те да бъдат в така по-умерен вид и да не се намесват децата. В крайна сметка, ако се върнем назад в историята и в годините, всички са минали през училище с камейка и на времето в история на древния свят много ясно беше за всички, че когато има олимпиада, когато се провеждат спортни мероприятия, войните спират. Ние в момента се опитваме да правим спорт по време на война. Това няма как да стане. Нещата се решават единствено и само с разумен диалог. Това е моето мнение по ситуацията, която е в момента. Освен чисто физическата война, която се води не много далеч от България, сякаш се заформя такава и в българския футбол. Вижда ли му се края тук на нашата футболна война и какъв е изхода в крайна сметка от тази ситуация? Не напразно ви казаха, че мъдрите елини в древността, когато е имало олимпиада, те са спирали абсолютно всички войни в знак на почет, на уважение към спорта, към спортните битки. Говоря за спортни битки, не говоря за битки, които са свързани с вадене на ножове, на ятагани, на изстрели и така нататък. Така че, ако ние уважаваме нашия спорт, ние трябва да спрем с тези битки, трябва да намерим общия език и да решиме какви ще бъдат съдбините на футбола. Играта, която обичаме и за която всички милеем. Тоест, според вас, поне аз така сред от вашите думи, Борислав Михайлов и Димитър Бербатов трябва да седнат на една маса и да разрешат проблемите, защото очевидно става въпрос за сблъсък между тях двамата. Аз бих искал нещата да се случат по този начин. Дали ще се умеят това нещо да го направят, не мога да ви кажа, но тази съдебна спирала, в която влизаме, с дела, обжалвания, първо, второ, трето, от това няма никой полза. Благодаря.